ще умрем, но смятаме да вършим грехове и да не спрем. Губим сила, когато се пречупим. Рапът ми сравнява и го с ракетите на Путин. Смешна гледка, не моля за разплата. Прощавам им на враговете ми в махалата. Още малък съм, но видях твой живота. Бъдте на почивни, водата или тока. Избрах този път и ще го вървя до края. Ритъма на трака направо те изгаря. Ясна ми е тая, недоволен чичко плаче, докато богатият върви и храче. Уважение към по-големия от пеленаче. И баща ми е голям, израснал е сираче. Разбрахте ли сега, че детето в него няма? Направи се така, че всеки влиза в капана. Безцветна картинка превърнала ме в това, което съм сега. Боря се с реалността, за да постигна идеите си. Имаш ли търпение и желание, и ти ще хванеш рейса си. Хора изгубени гледам, борбата отдавна забравили, а бъдещето в миналото са оставили. Родители ограбени плачат, няма такива, които ги тачат. Години честен труд, а накрая ги мачкат. Това често ли е? Живеем мизерно ние, няма кой да ни разбере. Гледаме към небето с събрани ръце и знам, че някой ден ще дойде светлината. Дано да е скоро, че още продавам в махлата. Душите ни отвътре красиви, лицата с белези. Време ще настане, когато ще сме в ковчези. Амин. Дано поне тогава намерим спасение. Трудните моменти са най-доброто вдъхновение. Ей, черният Тони, Орфей, Хюстън бейби. Това е картинката.